Здравейте, с новините по света и у нас. Остава частичното бедствено положение в наводнените села в Бургаско след обилните валежи. Река Велека преля и потопи странджанското село Кости. Има евакуирани хора, обявено е частично бедствено положение. Затворен е пътя между Синеморец и Резово. Село Димчево остава трета седмица под вода заради скъсаната дига на река Факийска, чието ниво отново се вдигна. Днес, ако водата се оттегли, се очаква да започне описване на щетите. Новата програма за консултиране и лечение на пациенти, преболедували COVID-19, представят днес в Александровска болница. От 8 февруари лечебното заведение ще започне безплатни прегледи за пациенти, които вече са прекарали инфекцията с или без симптоми. Екип от различни специалисти ще преглежда и консултира всеки пациент, записал час за безплатна консултация. При необходимост ще бъде назначена терапия за лечение на дълготрайните състояния след боледуване от коронавирус. Програмата позволява възстановяване в няколко санаториума в страната. По време на престола си в тях, част от пациентите ще бъдат проследявани от лекарите на Александровска болница онлайн. 967 са новите случаи на коронавирус у нас за последните 24 часа. Положителни са около 8% от направените 11452 теста. В болница се лекуват 2901 пациенти, от които 279 са в интензивни отделения. Излекувани за денонощието са 1512 души, починали са 36. А през последните 24 часа са вакцинирани 3283 души и така общият им брой става 45917. Българските граждани, които пътуват за Чехия от 5 февруари петък, трябва да представят негативен антигенен или PCR тест за COVID-19, направен не повече от 48 часа преди пътуването, съобщават от външното ни министерство. 5 дни след пристигането си в страната, гражданите следва да си направят отново PCR тест и да го представят на местната служба, като до тогава са под карантина. Те са длъжни и да носят предпазна маска 10 дни след пристигането си. Към новините от Русия, където по време на протести срещу ефективната присъда на Алексей Навални са арестувани над 1400 души. Хиляди излязоха по улиците на Москва, Санкт-Петербург и други градове, за да се обявят за незабавното освобождаване на опозиционера. Вчера Московски съд осъди Навални на 2 години и 8 месеца затвор по обвинение в нарушаване на мярка по негова условна присъда. Въпреки че центърът на Москва беше отцепен от полицията, привърженици на най-яростния критик на Кремъл все пак се събраха на демонстрации. Кадри от протестите показват брутално полицейско насилие срещу демонстрантите. Само в Москва задържаните са над 1050, около 250 са арестуваните в Санкт-Петербург. Европейският съюз, Съединените щати и Великобритания призоваха за незабавното освобождаване на Навални. Говорителят на Руското външно министерство заяви, че това е вътрешен въпрос за Русия и международната общност не трябва да се намесва в него. Най-богатият човек в света Джеф Безос се оттегля от ръководството на своята компания Амазон. След повече от 30 години начело на онлайн гиганта, Безос обяви, че вече няма да бъде главен изпълнителен директор на компанията. През есента постът му ще бъде зает от Анди Джаси, а милиардерът ще стане изпълнителен председател. Безос съобщи, че планира да се посвети на разработването на нови продукти и инициативи. Сред тях космическият проект Blue Origin. Още новини ще откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Последвайте ни в социалните мрежи. А какво ще бъде времето, ще разберете от Ева Кикерезова. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето на Българската национална телевизия. И днес максималните температури ще бъдат в много широки граници от едва 2-3 градуса в местата с трайни мъгли, най-вече в Дунавска равнина, до около 15-16 градуса в югозападната половина от страната, където ще има най-много слънчеви часове.
В планините ще е предимно слънчево и топло за сезона, с температури след обед дори и по най-високите върхове около и малко под нулата. А в курортите от 8 до 12 градуса, налеко около 2 градуса. Опасността от лавини извън обработените писти остава много висока. Трайни мъгли се очаква днес и на много места в северната половина от Балканите, където дори ще прерамява, а температурите ще са по-ниски. В останалата част от полуострова, както и в планините, ще е слънчево и топло за сезона. Слънчево и по-топло от обичайното ще бъде и в южната половина от Апенините, в северна Италия и в северо-западната половина от Пиренеите ще вали дъжд. С валежи от дъжд ще е на много места и то проливни, ще бъде в много райони от Западна и Централна Европа, а в северните части на Британските острови и в Дания дъждът ще преминава в сняг. У нас в четвъртък северо-западният вятър ще разсее навсякъде мъглите и в цялата страна времето ще е слънчево. В петък и в събота ще се заоблачи, но в часовете преди обяд отново в равнинната част от страната ще е мъгливо. В неделя ще има повече облаци, но малко вероятно за валежи. Това е прогнозата за времето. Приятен ден!